Има моменти в живота, когато всичко в теб крещи да се затвориш, да спреш да даваш, да спреш да помагаш, да спреш да вярваш в хората. Когато си наранен, когато си изморен, когато усещаш, че даваш повече, отколкото получаваш, най-естествената реакция е да се отдръпнеш, да се защитиш, да станеш по-студен. Но точно там е битката. Не битката с хората, битката с сърцето ти. Защото истинската сила не е в това да даваш, когато ти е лесно. Истинската сила е да даваш, когато ти е трудно. Да бъдеш добър, когато светът около теб е груб. Да простиш, когато ти е причинена болка. Да помогнеш, когато ти самият имаш нужда. И това не е слабост, това е характер. Светът ни учи на обратното. Казва ти: пази се, не се доверявай, не давай, ако няма да получиш нещо в замяна. Но истината е проста. Ако затвориш сърцето си, ти не спираш само болката, спираш и благословението. Сърцето не може да избира какво да усеща. Когато го затвориш за болка, го затваряш и за радост. Затова трябва да го тренираш. Да тренираш, защото да даваш, когато е трудно, не идва автоматично. Това е дисциплина. Дисциплина да бъдеш човек, дори когато от другите не са. Дисциплина да обичаш, дори когато не получаваш любов. Дисциплина да останеш верен на това кой си, независимо как се държат другите. Истинският въпрос не е: заслужават ли хората да им дам? Истинският въпрос е: аз какъв човек искам да бъда? Защото в краята на деня ти не носиш техният характер, носиш своя. Може да си бил предаден, може да си бил използван, може да си дал всичко и да не получаваш нищо обратно. Но това не означава, че трябва да спреш да даваш. Означава, че трябва да станеш по-мъдър, но не и по-студен. Има разлика. Мъдростта казва: избирай на кого да даваш. Студенината казва: не давай на никого. Мъдростта те пази, студенината те затваря. И ако не внимаваш, ще започнеш да приличаш на хората, които са те наранили. Затова тренирай сърцето си. Когато не ти се дава, дай малко. Когато не ти се говори, кажи добра дума. Когато не ти се прощава, направи крачка към прошката. Не защото е лесно, а защото това те изгражда. Всеки път, когато избираш да дадеш, въпреки че е трудно, ти ставаш по-силен отвътре. Това е невидима сила. Хората може да не я виждат веднага, може да не я оценяват, но тя се трупа. И в един момент започва да променя всичко около теб. Защото хората усещат истинското. Усещат сърце, което не се е предало. Усещат човек, който не е станал горчив. И точно това привлича правилните хора. Не масата, не всички, а правилните. Тези, които също носят сърце. Тези, които също знаят какво е да боли и въпреки това да даваш. Запомни нещо важно. Да даваш не означава да позволяваш да те тъпчат. Да даваш не означава да нямаш граници. Да даваш означава да не губиш същността си. Можеш да кажеш не и пак да имаш добро сърце. Можеш да се отдръпнеш от токсични хора и пак да бъдеш човек, който дава. Даването не е за всички. Даването е за правилните моменти и правилните хора. Но духът на даване, това е, което трябва да пазиш. Защото когато го изгубиш, започваш да губиш себе си. И тук идва най-важното. Ти не даваш само на хората. Ти даваш от това, което има вътре в теб.
И ако вътре има мир, ще даваш мир. Ако вътре има вяра, ще даваш вяра. Ако вътре има сила, ще даваш сила. Затова работи първо върху вътрешното. Пълни се, изграждай се, търси мир, дори когато е трудно. Защото празният човек не може да дава истински. Той само се изтощава. Но човек, който е свързан с източника, той никога не свършва. И когато дойдат трудните моменти, а те ще дойдат, ти ще имаш избор. Да се затвориш или да дадеш въпреки всичко. И точно този избор ще определи кой ще станеш. Не ситуациите, не хората, а изборите ти. Затова тренирай сърцето си още днес. Не чакай да стане лесно. Няма да стане, но ще стане по-силно. И един ден ще се обърнеш назад и ще видиш, че точно моментите, в които ти е било най-трудно да даваш, са били моментите, които са те изградили най-много. И тогава ще разбереш, че не си губил, не си давал на празно. Ти си изграждал сърце, което нищо не може да сломи. И това е най-голямата победа. А сега нека се помолим заедно. Господи, идвам пред Теб такъв какъвто съм. Понякога силен, но често изморен. Понякога уверен, но понякога и наранен. Ти виждаш всичко, което нося в себе си. Виждаш разочарованията. Виждаш болката. Виждаш моментите, в които сърцето ми се затваря. И днес те моля за едно. Научи сърцето ми да дава, дори когато е трудно. Когато съм наранен, нека не ставам студен. Когато съм разочарован, нека не губя добротата си. Когато съм изморен, дай ми сила да продължа. Господи, толкова е лесно да се затворя. Толкова е лесно да се предпазя, когато спра да давам. Но аз не искам да живея така. Не искам сърце, което се страхува. Искам сърце, което вярва. Не искам сърце, което се пази от всичко. Искам сърце, което се доверява на Теб. Затова те моля, работи в мен. Променяй мислите ми, когато започна да се съмнявам. Укрепвай духа ми, когато искам да се откажа. Напомняй ми кой съм в Теб, когато забравя. Господи, имало е моменти, в които съм давал и съм бил наранен. Моменти, в които съм обичал и не съм бил разбран. Моменти, в които съм помагал и не съм получил нищо в замяна. И точно там сърцето ми се е затваряло, малко по малко. Но днес избирам да не живея в тази болка. Избирам да не позволя нараняванията да убият добротата в мен. Господи, дай ми мъдрост да разбирам кога и как да давам. Научи ме да имам граници, без да губя сърцето си. Покажи ми разликата между това да обичам и това да се изтощавам. Нека не давам от вина, нека не давам от страх, нека давам от любов. Истинска, чиста, силна любов, такава каквато идва от Теб. В името на Исус Христос. Амин.